Добър вечер, уважаеми зрители. Това е телевизия БАЦ. Аз съм Радостин Любенов и вие гледате публицистичното предаване "Гласът на Петрич". Страхотни изненади тази вечер. Миналата неделя, ако не се лъжа, се свързах с лидерите на местни структури на БСП Петрич и на ГЕРБ и отправих едно предизвикателство към тях да участват в дебат. За първи път телевизия БАЦ и предаването "Гласът на Петрич" организират дебат по повод президентските избори и изненадата за екипа на предаването, че и двамата лидери приеха това предизвикателство. Изключителен жест от Димитър Танев и госпожа Йорданка Атанасова. Сигурен съм, че ще се получи един полезен и поучителен за петричани дебат. Целта на този дебат е да покажем това, че не само в София, но и тук, в един малък град като Петрич, има национално отговорни политици. Веднага казвам едно уточнение. Поради техническите възможности на медията не можем да си позволим по-голям формат на този дебат. Хубаво беше да участват и други лидери на политически сили в този град, но за съжаление възможностите на медията не го позволяват. Още изненади тази вечер. Веднага след дебата, той ще бъде в рамките на 1 час, веднага след дебата тук в това предаване ще ни бъде гост популярната и обичана актриса от цяла България Слава Рачева, известна най-вече с ролята на педия човека Лака Бреда. Изключителен жест от госпожа Рачева да ни гостува. С нея ще си припомним историите около това предаване. Поколения българи са израснали с песните и приказките на педия човека Лака Бреда. Нещо повече. Госпожа Рачева ще изтегли тази вечер. Включили сме в томбола най-сериозните и последователите фенове на предаването "Гласът на Петрич", които са лайкнали страницата на предаването ни във Фейсбук. Така че тази вечер един от сериозните последователи на това предаване "Гласът на Петрич" ще си отиде с 32-инчов цветен телевизор, така че се очертава изключително интересно предаване. Сега, тази вечер по изключение няма да има преглед на печата, макар че има доста пипарливи теми в местната преса, но тази вечер поради обхвата на това предаване си го спестиме. Но задължително няма как да не го избегнем това нещо. По съвет на екипа на предаването ще си припомниме тази вечер големия митинг на СДС от зората на демокрацията. Аз ще помоля колегите да имат готовност да го излъчат. Защо ще го пуснем? След малко ще ви кажа. Си припомниме големия митинг на СДС от зората на демокрацията. Това, което ще видите, са лични кадри от архива на режисьора Евгений Михайлов. Моля, колеги, видео. Така, повода да ви пуснем и да ви припомним тези кадри знаете, на 29 октомври екипа на Слави Трифонов организира грандиозен митинг-концерт на Орлов мост и разбира се, веднага беше направен паралел с митинга на СДС от зората на демокрацията. Тъжно е, уважаеми зрители, но живеем в такива времена. Българина вече не вярва в традиционните партии и търси поредния спасител в лицето на шоумен. Си позволя един личен коментар, който, разбира се, коментар по никакъв начин не ангажира ръководството на телевизията. Жалко е за това, че дотам се следваха нещата в тази държава, че шоумен се живява на спасител на нацията, но такива са реалностите. Аз сега ще помоля колегите да имат готовност да пуснат съвсем кратко кадри от митинга на
слави, който организира на Орлов мост. Наистина, отдавна не беше организиран такъв мащабен митинг-концерт. Си припомниме този митинг и след което се връщаме тук в студиото. Така, наистина призовавам лидерите не само на най-големите партии тук в Петрич, но и в България да се стегнат, да покажат разумно и мъдро управление на тази държава, за да не стигаме до положението шоумени да не управляват. Така, приключвам с минутката на водещия. Минаваме по същество, така както ви обещах, уважаеми зрители. Един интересен дебат се очертава тази вечер. Надявам се да бъде така. След минутки сега ще ви поздравим с едно хубаво музикално парче. Ще ви направим съпричастни на Шестакович, на неговото най-хубаво произведение Second Waltz, с което ще подгрееме дебата тази вечер. Насладете се на един от най-добрите цигулари на нашето време, Андрея Рио. Така, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. До мен са едни от знаковите фигури на този град. Казвам добър вечер на Йорданка Атанасова, председател на Общински съвет БСП Петрич. Нали? Така правилно ви представям. Благодаря ви, че приехте поканата да участвате за първи път в ефира на телевизия БАЦ. Такъв дебат организираме за президентските избори. Казвам добър вечер на господин Димитър Танев, който е координатор на политическа партия ГЕРБ. Така, благодаря ви, че приехте вечер поканата. На вас и на всички петричани. Така, почвам с задължителното условие, молба и към двамата участници в този дебат. Целта на този дебат е да покажем, че има национално отговорни политици. Наистина призовавам вас да спазите добрия политически тон. Трябва да покажем на Петрич, че има отговорни политици в този град. Нали, госпожа Тарасова? Това ми е молбата към вас, да не сведеме дебата до кръчмарско и махленско ниво. Целта на този дебат е вие да защитите вашите кандидат-президентски двойки. Пак уточнявам в началото на зрителите, повода да се обърнем към вас е, че последните социологически проучвания показват, че най-големи шансове да стигне до балотаж имат кандидатите на БСП и ГЕРБ. Така че отново моля да ни извинят лидерите на останалите политически сили. Нищо лично в това. Започвам първо дамата. В началото имате поне една минутка уводни думи да се обърнете към нашите зрители. Добър вечер на зрителите на кабелна телевизия БАЦ. Задаваха ми въпроса защо се съгласи да участваш на този дебат. Съгласих се да участвам първо, за да кажа защо аз лично бих гласувала за генерал Румен Радев за президент и госпожа Илияна Йотова за вице-президент. Да кажа на петричката общественост защо ме е грижа къде и как живеят децата ми. Защото искам моите деца да останат да живеят и работят тук в България. Защото е важно да го направят не от сантимент към мене. Важно е да го направят, защото България може да бъде тази страна, която да предостави условия за развитие на всички млади. Дойдох да кажа, защо да си българин е чест, а не участ. Да, вашите уводни думи, господин Танев. Преди малко вие показахте тук аналог на първия голям митинг на СДС и направихте аналог с мероприятието на Слави Трифонов. Обаче пропуснахте да дадете още един такъв аналог. Имаше преди 2 години един митинг на същото място, където беше и целувката между БСП и ДПС. За мен това е по-знаков митинг и не знам дали в момента този референдум, който се провежда, няма и някаква партийна принадлежност, да обслужва нечии партийни интереси. А иначе 25 години вече сме в демокрация и ние всички бяхме с надеждата и на този големия митинг и на последващите митинги. Обаче трябваше да дойде една политическа сила, така наречена политическа партия ГЕРБ, която да направи наистина
нещо ново, да направи промени, за които мисля, че всички жители на община Петрич, както и всички български граждани, трябва да са благодарни. Затова това, което трябва да направят в неделя, е да излезат и да подкрепят тази партия, за да може да продължи просперитета на България. Да може да продължи динамиката, с която се развива в момента нашата страна. Икономика, усвояване на евросредства и така нататък. Това е, което искам да кажа. И нека всички граждани да излезат и да гласуват. Всеки съгласно своите убеждения. Да, изборите сега имат задължителен характер и може би това е едно от нещата, които бяха добри да се сложат на масата или на дневен ред, за да може да се прочистят тия избирателни списъци от мъртви души, от външно влияние и да може след няколко поредни избора наистина да знаем, че изборите се провеждат честно, прозрачно, достойно и няма да обслужват нечии интереси. Така, благодаря ви за тези уводни думи. Поясна на уважаемите зрители, че ще следваме въпросите, които тази вечер ще ви задам. Аз предварително съм ги дал и на вас, свързани с президентската институция. Все пак говорим за президентските избори в тази страна. Първият въпрос към вас е: какви трябва да бъдат приоритетите на следващият пети президент на страната? Приемаме, че изборите идват, кой гласувал, кой не гласувал, кой спечелил, кой не спечелил. Какви трябва да бъдат приоритетите на новия президент на страната, който и да е той? Пак ли аз съм? Да, вие сте дамата. Първо, много важно е президента, бъдещия пети президент, не да рецитира чуждите си. Много е важно той да е обединител в национални цели. И кои трябва да са приоритетите? Приоритетите на нашата кандидат-президентска двойка са първо сигурност, но сигурност в много по-широк аспект. Не сигурност на границите, сигурност на улицата, сигурност в училищата, сигурност в дома, сигурност на ниските доходи, които са абсолютно немислимо е да се води един нормален живот с тях. Сигурност, прекарана през визията за решаване на 3 от ключовите проблеми. Това е демографската криза, това е хаоса, който цари в здравеопазването и в образованието, защото виждаме, че страната ни е абсолютно абдикирала. Затова това е първият и най-важен приоритет за нашия президент. Втория приоритет е балансирана и независима външна политика. Третия приоритет е президентът да бъде социален филтър на закони, които ощетяват българската нация. Да, той има право да санкционира законите. Вашата позиция, господин Танев? Какви трябва да бъдат приоритетите? Приоритетите по принцип са определени и в Конституцията, независимо кой ще бъде президент. Това, което колежката изтикна като приоритети за техната кандидат-президентска двойка, до некъде не се вписва в правомощията на президента, на президентската институция. Затова за нас приоритетите, които би трябвало да упражнява президента, това са да гарантира националната сигурност и стабилност на държавата, да осигури спазване на Конституцията и конституционните права на гражданите, да прилага активна външна политика и да представлява Република България в международните отношения. Да, точно. Това са основните приоритети, които всеки президент... Понеже маркирахте външната политика и затова сега ще засегнем другия въпрос. Какво ви е отношението към НАТО и Европейския съюз? Защото редовно в Народно събрание слушаме противоречиви мнения. От една страна политиците казват: не трябва да слушаме Европа, но всъщност Европа дава парите. Не трябва да слушаме Америка, но Америка финансира тук разни псевдофундации. Не трябва да слушаме Русия, но Русия инвестира в тази страна. Къде е истината, госпожа Атанасова? Според Българска социалистическа партия, България е част от Европа и не може да стои в нейната периферия. Съответно, членството в Европейския съюз е израз първо на принадлежността, защото ние и географски, и исторически, и културно, ние принадлежим на Европа и на евроатлантическата сигурност. И мисля, че отдавна е постигнат консенсус по този въпрос. Няма по този въпрос драми. Разбира се. Заедно с нашите партньори обаче трябва да направим така, че Европейския съюз не да дели нейните членки на първа и втора ръка. Защото в момента България е точно втора ръка членка. Това е важно. Но то може би проблема е в самите нас, че позволяваме да ни третират по този начин. Проблема е в самите нас. Например, как след като сме покрили всичките условия за членство в Шенген, ние не сме член. Нали така? Да.
След това, кое е важно за нас като опозиционна, най-голямата опозиционна сила? Европейския съюз да бъде достатъчно гъвкав и бърз при решаване и взимане на решения в период на криза, каквато е в момента. А относно НАТО, да, тя трябва да бъде член на НАТО, но не като консуматор на сигурност, а като генератор на такава. Защото ние, според мен и според Българска социалистическа партия, даваме ясните сигнали на нашите съюзници, че армията ни не е достатъчно подготвена, че не е материално осигурена и този лукс не може да си позволиме. Тя върви към съкращаване. Тя вече по официални данни е 28 хиляди. Да. Ние ще закриваме ли тази армия? Господин Танев ще каже, че в бюджет 2017 мисля, че има повече пари заложени за отбрана. Което е хубаво. Естествено, дано само да не претърпи промяна. Да, сега ще чуем и неговата позиция. Какво трябва позицията на НАТО, на България спрямо НАТО и Европейския съюз? Това е единствения правилен път. Ние нямаме друг път, освен активно участие в Европейския съюз и равноправно участие, заедно с останалите страни. Благодарение на това ни членство в Европейския съюз, в момента виждате колко неща се случват в България. А по отношение на НАТО, също България няма друг изход в момента. Единствено гарантиране на сигурността минава през НАТО в момента. А що се отнася до това, до състоянието на армията, трябва да ви кажа, че средствата, които са заделени за следващата година по отношение на отбраната, те са в два аспекта. Има едни средства, които определят краткосрочните задачите, които трябва да се изпълнят в следващата година, и в дългосрочен план, които са в рамките на 5 години. Ние гласувахме преди около месец 1 милиард и 600 милиона, които са за покупката на самолети, за покупката на 2 кораба, за оборудване допълнително в сухопътните войски и така нататък. Освен това, което притежаваме в момента е изцяло по стандартите на Русия. Нашата армия трябва да се приведе в съответствие с стандартите на НАТО, за да може нашите самолети, нашите бойни единици да бъдат разпознаваеми от техните системи. Защото в момента ние можем да пострадаме от един приятелски огън. Ваш коалиционен партньор, ВМРО, Патриотите, искат връщане на казармата. Каква е вашата позиция? Рационално ли е, разумно ли е това нещо? Или военното обучение? Кое е по-добре? За връщане на казармата на този етап няма как да се говори. Първо, цялата тая система, която беше изградена по отношение на военно обучение, казарми и така нататък, в момента е разбита. Трябват много финанси, за да може да се възстанови най-напред като материална база. Освен това, мисля, че членството ни в НАТО не налага България да притежава голяма многобройна армия, както и военни единици, които да обслужват конкретно само България. Ние сме част от един съюз и в рамките на този съюз трябва да съобразяваме нашите възможности, за да можем общо, заедно с страните заедно с другите страни, да гарантираме както нашата територия на Република България, така и в цялост територията на Европейския съюз. Да, ще ви задам един въпрос, който често се задаваше на дебатите в София. Какви компромиси не трябва да се правят с националната сигурност? Какви компромиси не трябва да се правят? Първо, не трябва да се дава некомпетентна и разнопосочена информация относно състоянието на бежанската вълна. Защото напудрените анализи водят до неясната преценка на ситуацията. Тоест, ние не можем да реагираме на време и както трябва. Това е първо. Второ, не на бежанския лагер. Значи, не може на първо място за нас да не е сигурността, да опазим бита и културата на населението. Никакъв компромис. Горещи точки, така наречените горещи точки, според БСП, трябва да бъдат разпределителни гари. Тоест, да, там трябва да се регистрират бежанците, но след това да бъдат препращани в други държави членки на Европейския съюз, там те да пускат молба и там да получават или не статут на бежанци. На бежанец. Никакъв компромис в това отношение. Турция. Значи за нас е недопустимо Турция първо да използва като разменна монета бежанската вълна. Защото
В момента Европейския съюз се държи като абсолютно заплашван. Този инструмент и се получи, защото получи пари от Европейския. Натисна Европа и те й дадоха пари. Точно така. Да, защото тя използва точно това, бежанската вълна. Според нас е недопустимо да не се реагира на амбициите на Ердоган, например към Западна Тракия. Тоест, нямаше никакъв отзвук това слово, което за нас е абсолютно недопустимо. Нямаше отзвук от нашите власти. Разбира се. Да. Разбира се. Просто това са за нас недопустими неща. Да, вашата позиция, господин Никакви компромиси. Тук колежката влиза в противоречие с това, което се случи наскоро в Европейския съюз. Значи, евродепутатите от БСП, както и евродепутатите от ДПС, подписаха едно споразумение, което касае правата на бежанците. Само да разясня, че това споразумение по принцип осигурява по-добри условия и по-гарантирани условия за бежанците на територията на Европейския съюз, това число и на територията на България. И затова това, което чухме, изпада в противоречие с това, което се случи в Европейския съюз. Тя затова колежката Корнелия Нинова, нали, обяви, че ще търси отговорност от техните депутати. И аз не знам кое тогава е истината. Тук уместно ще попитаме госпожа Атанасова, защо се получава това разминаване? Политиката на БСП е ясна и категорична по отношение на бежанската вълна. И аз мисля, че колежката Корнелия Нинова и цялото ръководство на БСП ясно се разграничи от вашите евродепутати. Веднага се свика. Вижте какво, няма друга партия, която да е приемала удари отвън и отвътре, вътрешно-партийни. Както в БСП. Така че, нали, не се очудвайте. Но, как пак казвам, Корнелия Нинова и цялото ръководство ясно се разграничи от това подписване. Да, ще си иска отговорност на каква позиция може да имате вие единна позиция, след като вие сами вътре за себе си не може да решите каква трябва да е позицията спрямо бежанците? Не беше съгласувано, ще се поиска отговорност и тогава мога да говорим. Какво означава да се иска отговорност? Значи не може една партия да дава разнопосочни посоки да определя, нали? И да разчита, че има позиция. Коя е позицията? Тая позиция, която е изразена в Европейския съюз или това, което в момента ви е угодно да говорите? Аз мисля, че по отношение на бежанците, да ви кажа, че мисля, че това, което премиера успя да направи и това, което успя да задържи извън границите на България, тая бежанска вълна, това, което успя да осигури построяването на тия съоръжения, на една голяма част от тия съоръжения за сметка на евросредства и това, което успя да осигури влизане на други допълнителни от другите страни подкрепления в защита на границите на България, това са все посоки, които са, нали, ясни. Каква е позицията на ГЕРБ за бежанците. Само да ви кажа обаче, там има едни хора, които бягат от смъртта. И няма как тези хора да не бъдат в определен момент защитени. Друг е въпросът, че покрай тях има много други, които се възползват и минават с други цели. Затова това, което правителството прави, според мен е категорично. Вие сами виждате каква беше позицията на премиера след посещението в Турция, как беше посрещнат в Европейския съюз и как беше изпратен. Повече от това аз не виждам какво трябва да кажа, за да е ясно, че е направено максималното. Друго ми е по-важно да питам сега. Единни ли са БСП и ГЕРБ по отношение на Русия да се премахнат санкциите, въведени от Европейския съюз? Защото от тия санкции и страната не страда. Каква е вашата позиция? Категорично. Падане на санкции. Разбира се. Аз на национално ниво знам, че има единно мнение, или не? Вижте, санкцията са един неприятен момент. Както за бизнеса, така за държавата, така за всички. Ние сме бивши свързани с Русия народи. Да, Русия традиционно сме имали културно и търговски отношения с Русия. Да, обаче има един друг момент. Санкциите, знаете ли за какво беха наложени, нали? Да, за участието на Русия в Сирия. Да. За това, че Русия пое страната в момента на управляващите в Русия. Не, първо започна от... Оттам започнаха нещата. Оттам почнаха. Така. Не от анексирането на... Ако санкциите могат да доведат до там да седнат всички на масата на преговорите и да решат по мирен начин въпроса с Сирия,
то тогава санкциите са необходими, а иначе не са желани. Никой не ги желае. А необходими ли са? Необходими са, за да стигнем, необходими са, за да виждате... се стигне до масата на преговорите, където по мирен път трябва да се реши въпрос. Съгласна съм, но няма резултат. И най-страда България от това. Защо най-да страда? България всички страдаме еднакво. Защото от самите членки на Европейския съюз, като че ли България страда най-много, трябва да ви кажа. Във всички отрасли. Абсолютно във всички. Това е едно популистично говорене, за да така набиеме малко в хората повече напрежение. Не, всички страдаме еднакво. Да, но ние сме за отпадане категорично. А вие сте за... Аз ви казах, ние сме за отпадане и решаване едновременно на въпроса с войната в Сирия. Защото санкциите са въведени, за да подпомогнат мирното решаване на проблема в Сирия. Да, разбрахме ви тезата, понеже има други важни въпроси. Мисля, че е ясно за падането на санкциите. Поне това е обща позиция на БСП и на ГЕРБ. Сега детайлите няма нужда да влизаме в подробности. Сега тези дни се сключи поредното споразумение на Европейския съюз с Канада. Предполагам, че са запознати по това. Съвсем отскоро сключено това споразумение. Имаше спорове в Народното събрание, губили или печели България от това споразумение. Корнелия Нинова, ако не се лъжа, каза, че заради 100 души, които ще получат канадско гражданство, се предават националните интереси. Така ли е, госпожо Атанасова? Точно така, защото според БСП това е абсолютно непрозрачно споразумение. БСП многократно искаше да се направи дебат по тази тема, искаше да се направи независим и задълбочен анализ, по който също да се дебатира, защото ние сме против това споразумение. Категорично. За нас буди тревога относно снижаването на трудовите и екологичните стандарти с подписването на този. Безработицата ще се увеличи. Влиянието на големите компании ще се засили обаче, защото знаем, че България работи за силните в момента, силните на деня. Затова сме категорично против това споразумение. Ще ядеме ГМО храни? Естествено, че ще ядеме ГМО. Защото ще бъдат допуснат на пазара ГМО храни. Да. Така ли, господин Танев, или това е плашилото на опозицията? Мисля, че двамата не сте достатъчно запознати. Да, айде вие ни запознати. Ние сме депутати. Само да отговоря на колежката, че когато имаше дебат по тази тема, колегите от БСП не присъстваха в залата. Така че, ако те искат дебат в определено удобно за тях време или по време на предизборна кампания, това е друг тип дебат. Значи да кажа, споразумението засяга търговските отношения между Канада и Европейски съюз. То базира, регламентира търговските отношения. Тук България искаше и Румъния искаха да се възползват от цялата ситуация и да наложат едно изискване допълнително за визите за българи. А иначе, няма как това, което го казват и ГМО и разни други фирми и така нататък, да влязат в Европейски съюз, да имат едно пребиваване в България, друго пребиваване в Германия, Полша или други страни. Споразумението е от Европейския съюз и касае всички страни членки на Европейския съюз. Не виждам как тия търговски отношения биха подпомогнали безработицата да се увеличи. Стана ясно, че българските фирми не са равнопоставени спрямо канадските фирми. Е пагубна за малките икономики, засилената конкуренция. Как не? И за слабите на пазара, как не? Още повече да ви кажа, че това споразумение, което е изключено, то не е окончателно. То тепърва започва да се дебатира по това споразумение. И условията по него тепърва ще бъдат изяснявани. Позицията на премиера е ясна. Когато има еднакви условия от двете страни на бизнеса, както за канадските фирми в България или в Европейския съюз, при същите условия равноправно участие на българските фирми при тях, само тогава може да се подпише споразумение. И в това няма нищо лошо. Никой не предава национални интереси и никой не дава приоритет на други външни фирми. Ние не сме сигурни, че премиера работи само и единствено за националните интереси. Вие може да не сте сигурни, но ние сме сигурни. Вие може да сте сигурни, ние не сме. Вие сте опозиция, е нормално да не сте, да изразявате несигурност. Премиера взима решения, които са много пъти против националната. Значи, националния интерес. Това е нещото, което ни притеснява нас. Решенията, които се взимат и се ратифицират от парламента. Премиера може да предложи вариант на решение. Но то се дебатира, чак след като се приеме в парламента, тогава получава ход. Иначе няма как да стане.
Да, и в парламента знаем как се случват нещата, да. Парламента вие не участвате. Как да се случват? Защо да не участваме? Защото... Ако вие сте предизвикали дебата, когато БСП са отсъствали, това е друго. Но пък БСП е единствената партия, която... Те постоянно отсъстват. Постоянно отсъстват. Не, вие си гласувахте отпуската, не БСП. Много ви моля. Не е верно. Вие си гласувахте отпуската. Не съм съгласна. Да ви кажа какво сме гласували. Ние гласувахме да не се ползват тази трибуна за политически пиар, защото вие се стараехте само това да правите. И когато се върнахме на работа отново, знаете ли кои присъстваха и работиха? Кои? Вие? Ние. Не. Същите, които поддържат мнозинството. А БСП отиваха да си правят предизборната кампания. БСП водеше предизборна кампания. Да, и не ползваше трибуната. Да, ние не ползваше трибуната за предизборни послания, затова не съм съгласна с вас. Да засегнем, първо ще се вихриме по тия проблеми. Много важен въпрос, който често се поставя на такива дебати за правомощията на президента. Не знам, вие сте млад човек, но сигурен съм, че помните Боянски ливади на Желю Желев, нали така? Има ли необходимост от такива ремейк на такива Боянски ливади? Трябва ли президента да набива канчето, грубо казано, на премиера? Значи, вижте, за нас е немислимо, недопустимо партия ГЕРБ да управлява абсолютно на всяко ниво. Според нас правомощите на президента не са никак малки. Чакайте сега, това избирателя решава. Естествено. По Конституция е заложено. Кой спечели изборите, той управлява. Естествено, че е така. Но според нас президента може да бъде коректив на управлението. Има достатъчно правомощия, има достатъчно средства, с които да го направи. Настоящия президент беше ли коректив на това управление? Не, в никакъв случай. В никакъв случай. Господин Танев? Той е излъчен от правомощията на президента са определени в Конституцията. Те, между другото, не са малки, но не са и много, защото властите в България, в Република България, са разпределени. Значи президентската институция е едно, първа в ранга, след това е парламента, след това е Министерски съвет. Изпълнителната власт. И четвъртата съдебна власт. Това са в България. Президентът има своите права, има своите правомощия, има своите отговорности. Аз смятам, че господин Плевнелиев беше един добър президент. За него се случиха да работи в малко по-сложна обстановка. Добре, ако беше добър президент... Два пъти предсрочни избори. Той назначаваше служебни правителства. Добре, и управляваше едновременно с това. Защо не го предложихте за втори мандат, ако е бил успешен президент? Сигурно знаете, че на него му се случиха някои неприятни неща. И отказа му е изцяло по лична. Негово си е решението, не е на партията. Изцяло негово решение. Вашата позиция беше ли добър президент? Не, категорично не. Пълен провал. Балона Yes Sir и модела Yes Sir просто трябваше да падне веднъж за винаги. И казвам защо нашия генерал Румен Радев е по-добър. Защото той е последният кандидат, който ще бъде привикан в политическа централа и ще бъде почукан по челото от партийния си лидер. Това е много смело решение. Не знам дали ще е точно така. Както се случваше с господин Росен Плевнелиев. Само аз не съм наясно. Той е ваш кандидат ли? Не, той е независим, подкрепен от БСП. Считайте го за наш кандидат. Не мога да го считаме за ваш кандидат. Добре, независим кандидат, подкрепен от БСП. Ако искате да го считаме за ваш кандидат, трябваше да бъде издигнат от БСП. Вие да го излъчите, разбира се. Вие нямате кандидат. Това е кандидата, който БСП подкрепя. Това е кандидата различен от Росен Плевнелиев и от госпожа Цецка Сачева. Не, господин Танев имаше предвид, че той е предложен от АБВ, който после вие го приехте, нали така? Ако следваме хронологията. Той не е предложен от АБВ. Ама вие по същата логика можеше да подкрепите и Орешарски. Той си стар ваш кадър. Можехме, разбира се, ако нямахме кандидат, можеше и него да подкрепим. Той също е по-добрата кандидатура от Цецка Сачева. Това е наше мнение. Искрено ме разбивате. Сега, много често се спекулира. В крайна сметка, каква е вашата позиция? Добре сте си научили опорните точки. Всички партии си имат опорни точки. Това е истината. Сега, най-после ще се реши ли този въпрос с броя на депутатите, вашите позиции? Вие сте все пак най-големите партии. За последните почти 27-8 години от началото на прехода, близо 3 милиона българи се изнесоха от тази държава. Всички знаем защо. Заради корумпирани политици, неработеща администрация, заради това, че хората не виждат сигурност в тази страна и 3 милиона българи се изнесоха.
Логично и сега хората се питат, след като толкова 1/3 от населението намаля, защо все още оставаме с 240 депутати? Не, че това е панацеята, която ще реши проблемите на тази страна, но такива въпроси са резонни. Резонни са, защото не е нормално в държава като България с 8 милиона население да има 240 депутата. По официални данни вече по-малко от 8. 7,2. Да, да има 240 депутати, а пък една страна като Холандия, да речеме, 15 милиона жители, да има 220, да речем. Ами Германия с 80 милиона население, 600 депутати. Ние сме за намаляване броя на това не съм го и чул ясно изразено от новото ръководство на БСП. Вижте какво, аз идвам с официални документи и становища по въпросите, така че не е нещо, което опорните точки не са официални документи. Добре. Имам официални решения на Националния съвет по тези опорни точки. Добре, какво е националното решение? Последно вие на каква сума сте се спряли? Ако решите, ако един ден станете управляващи. Трябва да бъде намален брой на депутати. Колко? И без това. На 100. На 100. И без това половината от депутатите мълчат като риба през цялото време. Той е машина за гласуване. Другата половина не идват на работа. Другата половина не идват на работа. Не е ли така? Точно така е. Господин Танев, чухме вашата позиция. Има ли резон ли е да се намаляват броя на депутати или това е популизъм от страна на по-малките партии? От една страна това е популизъм. При тая политическа ситуация в България, при толкова на брой политически партии, мисля, че са 420 и неколко регистрирани политически партии. В парламента официално са 8, ама там знаете, че има няколко блокирани, така и са приблизително 36-40 партии. При такава ситуация, дето се казва, бардака е пълен. Но броя на народните представители се регламентира в Конституцията. За да се промени броя на народните представители, трябва да се мине през Велико народно събрание. Ние принципно сме за намаляване на броя на народните представители. Но мислим, че не е в момента подходящо време, за да се свика Велико народно събрание и да се решат тези въпроси. Защото не това са най-важните ежедневните въпроси, които трябва да се решат. Как да не са най-важните? Не са. Значи вижте какво, 240 депутата. Това е първо бюджета. Той ще се намали наполовина. След това охраната, коли на НСО. Те едни партийни величия ходят на опери с по 6 човека охрана. Извинявайте, ме това беше и по ваше време. Не, не е било по наше време. Не е било по наше време. При тях е още по-изразено. По наше време не е било. Извинявайте за репликата, но така остава. Но независимо от всичко, ние сме за намаляване на депутатите. Да, това го казах. Въпросът е за намаляване броя на депутатите. Пак говоря. Ние също сме за намаляване броя на народните представители. Да, ама не е време. Кога ще стане време? Ще стане. Когато стабилизираме държавата, тогава ще дойде време и момент, за да се предприеме реформа на Конституцията, която да реши всички важни въпроси към дадения етап, натрупани и във времето. Ние не можем за всеко една прищявка да свикваме Велико народно събрание и да променяме през година или през 2 Конституцията. Да. Това не е... логично звучи. Кога да чакаме стабилизиране на държавата, господин Танев? Ние от 30 години чакаме стабилизиране. То не беше Кристалина Георгиева. Ако вас ви нямаше до сега да я бехме стабилизирали. Ако нас ви нямаше, ще си правите какво си искате, сигурно. Така ли? И така ли се стабилизира държавата? Ние не се целуваме там много с ДПС. Променяте изборния код, престанете с тази целувка. В момента вие работите с ДПС. Променяте изборния кодекс една седмица преди изборите. Точно ми идва тук по реда на въпросите ДПС. Кога ще стабилизираме държавата? И ако не е било време на време, сега е време. Значи за стабилизирането на държавата вина имат и ГЕРБ и БСП. Да, си го говорим. Значи вие години знаете и ви управлявате. За стабилизиране на държавата имаме ние цели политически елити имат вина. Вие имате особен принос за дестабилизиране на държавата. Дайте да маркираме, това е важно. Много хубаво се смеете, ама Дайте да маркираме ДПС. Значи няма какво да си кривиме душата. ДПС винаги са били фактор през последните 30 години в тази държава. Особено последните няколко изборни кампании президентски, те са ключа за това кой ще бъде следващия президент. Според анализаторите и на тази президентска кампания ДПС, избирателите ДПС, ще решат кой ще е новия президент. Каква е позицията на БСП? Ще потърсите ли подкрепата на ДПС на тези избори? Това е деликатна тема. Да, разговори не са водени до момента, но БСП
зачита и уважава всеки един глас. Защото в ДПС членуват много повече българи, отколкото сме всички ние, отрудени и работливи хора. Няма спор и, това. разбира се. И ние ще приемем всеки глас. Всеки, който реши, че генерал Румен Радев е по-добрия кандидат. Тоест официално ще искате подкрепа или не? Не. Официално разговори все още не са водени и няма да се водят. Няма да се водят. Така, ако обаче те ви натрапат подкрепата, както се получи с ДОС на ГЕРБ, нали, това беше натрапена подкрепа. Ще крещим и ние от микрофоните, че никой не е искал сигурно. Не знам както крещехте. Господин Танев, как е при вас? Нали, ДОС ви се натрапиха. Ако се върнем малко назад, и по времето на Първанов, техния велик президент, той беше избран 2 пъти с подкрепата на ДПС. Да. Вие нямате шанс да изберете президент самостоятелно, без подкрепата на ДПС. Този път сме решили да опитаме. Вие може да си пробвате. Да. Затова резултата заедно с ДПС ще ви е друг. Но искам да ви кажа, ние разчитаме на всеки български глас, на всички български избиратели, не делиме хората по политическа принадлежност, но не искаме подкрепа от никоя партия, която да иска пазарлъци. Затова премиера и лидер на ГЕРБ заяви категорично. Днеска той заяви, че няма да търси от никой подкрепа. Ако не спечелят изборите, отиват в опозиция. Разбира се. Вижте, това е мъжкарско поведение. Вие мъжкарско поведение. Мъжкарско поведение беше като обеща да си подаде оставка, като загуби изборите да си я подаде. Ако загубиш, добре, така ли? Няма да подаде. Ония ден в интервю каза, че няма да подава оставка. Не дайте да коментирате, няма да подаде. Аз знам по-добре. Това е негово решение, дали ще подаде оставка. Разбира се, ако загубим изборите, да. Защото ония ден каза, че няма да подаде. Само вие сте го чули така. Въпрос е официално, вие няма да търсите подкрепа на никого, ако се класирате на балотаж. Искам да ви кажа една друга подробност. Защо политическите партии в момента и тия кандидати за президент и вице-президент са издигнати, в момента се натискат, макар и да знаят, че няма да спечелят. Нали знаете защо? Защото следва едно преброяване. И след това преброяване, между двата тура, следват едни пазарлъци. Ние от ГЕРБ сме заявили ясно и категорично. Няма пазарлъци. Единствените пазарлъци ще бъдат с БСП. Това е. С една дума, пазарлъците... Ако вие стигнете до балотаж. С една дума, така разбирам. Ако има пазарлъци, те няма да станат достояние до обществото. За полицията ще управлява. Господин Танев получава информация от извора, така че нека той да каже. Те ще станат достояние на обществото. Няма начин. Понеже сме... Но има един друг момент, само за да завършим с тази тема. Има един друг момент. Хората са достатъчно съзнателни, грамотни и могат сами да преценяват кой да подкрепят. Никой политик не носи в джоба си тия гласове, където се очаква да отидат да се търгуват при БСП и да каже, аз имам 200 000 гласа, ето ги струват толкова. Това няма да стане. Затова ние разчитаме изцяло на съзнанието и на подкрепата на българските граждани. Без значение каква религиозна принадлежност имат, пол, възраст. Да, разбрахме ви, поне сме към... Наистина, само да кажа нещо, се надяваме, наистина да разчитате само единствено на това, защото да не стане накрая мразя ви урните пълни с праха на излъганите народни надежди. Защото знаеме как се правят манипулации. Дано да разчитате наистина само единствено на българския вод. За какви манипулации говорите? Само не мога да Господин Танев, много ви моля да влизаме в подробности, защото да искате да върнете в Костин Брод. И на местни избори, и на парламентарни избори, просто ние не правим избори за първи път. Понеже сме към финала. Да, ние печелим много избори. Нали, гледахме в зала Арена Армец как се носиха цел. На другия ден се носиха чувалите, спеха върху тях, моля ви. Това са смешни неща. Смешни неща. Ние го гледаме, защо са смешни неща. Много е важно в тези дни, от няколко месеца, шоумена Слави Трифонов събира народната любов. Вашето отношение към референдума, който той организира? Като партия близка до народа, най-близка до народа, ние ще се съгласим с това, което избере избирателя в неделя. Каква е ролята на Слави в този референдум? Не сме съгласни единствено по мажоритарния вод. И сега ще ви кажа защо. Защото мажоритарния вод, в края на краищата, пак ще бъде избиран този, който може да си позволи. Това е нещото, което има това е популизъм. Вашия коментар? Той, доколкото следа това, основно, грубо казано, про ГЕРБ и властта.
Значи това е едно поръчение. Извинявам се, че това е едно грубо изпълнение на поръчение от други политически сили, не от ГЕРБ, които са насочени срещу ГЕРБ. Но, защо Слави негативно настроен? Един момент. Значи, кои са тия, които стоят зад въпросите. него? Ще стане ли ясно, кои стоят зад него? Аз смятам, че е ясно. Не е ясно. За широката публика не е ясно. Това е БСП, ДПС. Това са. Вие хвърляте новина в тази. Не хвърлям новина. Вие да сте чули Слави да говори нещо, да усмива БСП. Защо да не сме? Аз не съм видял, не съм чул. Искам да кажа нещо друго. БСП не означава, че ние стоиме зад Искам да кажа нещо друго. Да. Един от въпросите, той вече е решен. Това е за задължителното гласуване. Да. Значи задължителното гласуване, аз така бегло казах. Да, намаляване броя на депутата, мажоритарните избори. Това са все намаляване броя на депутати го коментирахме. Това трябва да стане през Велико народно събрание. Да. Така че мажоритарните избори са един друг елемент. Може да има някакъв баланс в това. Една част от народните представители да бъдат избирани по мажоритарен начин, а една част да бъдат избирани. Това се коментираше през годините, трябва да бъде 50 на 50. Да, 50% вече тук може да се води дебат и да се спори колко да са така, колко от други. Да. Но няма как да са само мажоритарни, защото има едни голями компании, които могат да си позволят да платят и да си вкарат лоби в парламента. Да, разбрах ви, поне сме към финала на предаването. Аз ще помоля колегите да пуснат анкетата, която тази вечер днеска заснехме. Питахме петричани да отправят въпроси към дебатиращите тази вечер. Аз ще помоля колегите да го пуснат този репортаж. Тази вечер ще има дебат по телевизия БАЦ. Знаете ли за този дебат? Знаеме. Какво знаете за това? Че ще има предизборен дебат. Тази вечер по телевизия БАЦ от 20 часа. Да. Така, сега имате възможност да зададете въпроси на участниците в този дебат. Ще бъдат Танев от ГЕРБ и Атанасова от БСП. Какво бихте ги попитали? Бихме ги попитали какво ще направят да се промени атмосферата в Петрич. Какво е на атмосферата в Петрич? Има неща, които не ни харесват. И кажете едно нещо, което не ви харесва. При всички дебати най-много ни дразни това, че един на друг се оплюват, а не казват кой какво ще направи за хората. Тъй като съм тръгнала за поликлиниката, въпросът ми към двамата е какво ще направят за нашия град, тъй като всичките граждани са в София, в Сандански, в София, Благоевград. Всичките ни съграждани се лекуват в Сандански. Защо? Ще направят ли така, че институциите да си вършат работата? Какво бих ги попитала? Ще има ли работни места за младите хора в България? Аз да ги попитам. Те вече няма какво да ги питам. Защо да не ги питам? Защото няма никаква полза. Да. Не знам от тях дали нещо зависи. Примерно за министър-председател мога да го питам, ама те какво му зависи от това? Сега предаването се казва Гласът на Петрич и даваме възможност да се чуе гласа на Петрич. Какво биха направили за пенсионерите, защото ние сме пенсионери? Ето аз, например, бих ги попитала какво биха направили за пенсионерите. Те през всички години нищо ли не правят за пенсионери? Най-вероятно правят. Ние сме съвсем млади пенсионери, сигурно правят нещо. Да. Не сме в течение, но аз, например, това бих ги попитала. Какво очаквате да направят? Очакваме нещо подобрение на живота, въобще на пенсионера, на какво? Слогана на техните кандидат-президентски двойки да бъде с грижа за пенсионерите. Абсолютно. Най-вече. Защото сега на 150 лева една пенсия, 150 лева, от юли месец до година 2% и 44 се увеличава. Това колко прави увеличение? Вие ми кажете, младо. Възпитанието не ми позволява да ви отговоря. Кисело млеко. Разбираме ви. Аз ви питам, аз ви отговарям сам. Нали така? Това е. Да. Риторичен въпрос. Така, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. Изцепих се, както винаги. Така. Тъжни констатации правят петричани. Виждат, че институциите не работят по техното мнение. Лекарите тук се изнесоха, работят в Сандански, в Благоевград. За пенсионерите нищо не се прави. Това са констатациите на петричани. Вашия коментар. Как да върнем лекарите, читавите лекари в този град? Не, че тези, които работят сега не са читави,
Но по някакъв начин трябва да се оправи това положение. Трябва да ми се... Да, най-наболелия проблем в общината, това е болницата. Първо, ние не сме в позиция, БСП в момента не е в позиция да влияе на тези решения. Първо сме само с един общински съветник. Решенията се взимат в повечето случаи задкулисно, но БСП ще излезе с официална позиция, че е категорично против сливане на болницата Петрич с болница Сандански. Ще се аргументира по този въпрос. Защото дълговете няма как да се... Вие за първи път това го казвате или не? Моля? Че сте против обединението на болницата. Да, за първи път го казвам. Така, да. И ще излезем с официална позиция пред медиите. Добре. Защо сме против? Първо, няма кой да върне дълговете. Наистина имаме база, но само толкова. Нищо повече. Аз ще попитам тук господин Танев, като участник в местната власт, те какво ще направят за да подобрят? Аз не съм участник в местната власт, обаче искам най-напред да отговоря на гражданите, които зададаха редица въпроси. Вижте, от това, което гражданите посочиха и което коментират, се вижда, че те съставят мнение и за изборите на национално ниво през призмата на това, което се случва по места. Да. И аз затова искам да кажа няколко неща, които са направени по времето на двете правителства на ГЕРБ, а пък така колежката, нека да си помисли, за нея. Тя да отговори какво е направено по времето на БСП. За Петрич. Говорим за Петричка община, да. За Петричка община. Значи, вижте, магистралата беше започната по време на правителството на ГЕРБ. Първото правителство на ГЕРБ. Беше спряна по време на правителството на Орешарски. Не се правеше нищо. Една година и няколко месеца нищо. Дойде правителството на ГЕРБ, магистралата се завърши много бързо. Върна се динамиката в строителство. Освен магистралата, пътя, който в момента е Петрич, Техномаркет, който е връзката на магистралата, е в перфектно състояние. Направен е с нова технология, която гарантира няколко десетки години безпроблемно ползване на този път. Това струва много пари. Пътя Златарево-Петрич. Знаете преди 5 години каква беше ситуацията. По времето на правителството на ГЕРБ този път стана перфектен. В момента са осигурени парите 5 милиона и половина за пътя, околовръстния път, който се получава Старчево-Първомай. Може би декември месец или февруари ще започне възстановяването му. При това положение националната пътна мрежа на територията на Петрич ще стане в перфектно състояние. Защото и пътя Петрич-Гоце Делчев е също в перфектно състояние. Пътя, който се оправи по време на преминаването на автомобилите през Петрич, когато беше строежа на магистралата, пътя за селата, които са там, Кулата, Чучулигово и така нататък. Перфектни. По това време, когато дадахме съгласие за преминаване през Петрич, по предложение на ГЕРБ беше заложено в протокола и в момента се изпълни проектиране на околовръстен път на Петрич. Това включва околовръстен път, който ще има едно кръгово движение над Еко бензиностанцията. В едната посока към Македония ще излезе зад фирма Стримона срещу танковото поделение. От другата страна ще излезе на кръстовището на Ръждак. Това ще стане една перфектна зона. Такава. В момента върви прехвърлянето на 350 декара терена, който е на стрелвището. Което ще стане парк? Това ще стане бизнес парк. Над него има прехвърлени вече едни 143 декара. Едни други 41 декара прехвърлени в района на сондите. Това, което се показва в момента макета на парка в Петрич, за новия парк. Ма да не си остане само макет. Няма да остане, няма как да остане. Значи това е благодарение на прехвърления терен 55 декара по време на правителството на ГЕРБ с активното участие на структурата на ГЕРБ Петрич. След това, знаете ли колко е цената на това, което в момента собствениците на тия 15 декара, които купиха и предлагат за продажба? 3 милиона за 15 декара. Прехвърлете ги тия 55 декара през тия 3 милиона цена и направете сметка колко е. Отделно искам да кажа. Да, че времето трябва Не, това са най-важните неща. Колко катастрофи станаха на отбивката за рупите? Това разширение, което се направи благодарение на кой? Господин Танев, вие се държите така като вашия пример. Аз не дадох парите.
Вие не дадохте парите. Тези пари са от Европейския съюз и те се полагат както на район Петрич, така и на всеки един район. Ама само да ви кажа, по времето на вашето управление успяхте да усвоите 7% от средствата. Ама вие не ни оставихте възможност, защото за 1 милиард скачахте цяла година пред президентството. Много ви моля, за 16 милиарда всичко се потули. Не ни оставихте и време. Така че много ви моля, вие се държите така, седно само вие го ги давате. По време на правителството на Орешарски евросредствата бяха замразени. Пак добре, че дойде правителството на ГЕРБ, за да стигнем 98% усвояемост на средствата по първия период. След това, друго. Парк Беласица. Знаете ли за парк Беласица нещо? Какво за този парк? Не, тя не знае нищо. Аз да кажа, че там благодарение пак на правителството и на министъра на околната среда и водите, там променихме плана за управление на парк Беласица и сега над всеко село има заложени зони за действие на гражданите. Всички вили са включени в картата на Беласица, на планина Беласица. Всички тия ловни хижи са включени и така нататък. Може да развиваме някакви дейности. Иначе беше всичко занимарено така. За Хераклея Синтика да ви кажа. Хераклея Синтика в момента цъфти и имаме осигурени още средства, за да продължи на пролет с така по-силен темп разкопките. В момента трябва да питате или да поканите Сотир Иванов да ви разкаже колко са приходите от посещенията. И да питам още... Те се увеличили последните години. Много се увеличиха даже. Колко моста се направиха, знаете ли? Другата седмица предстои откриването на 2 моста в Подгорската част. Вие си правите страхотна реклама и никой не ви отрича това, което сте направили за общината. Аз мога да изброя неща, които хората могат да ги почувстват. Не да ги почувстват, хората ви питат за болницата, не за пътя. Ама ние в момента избираме президент, не избираме кмет на Коларово. Защо тогава говорите? Защо говорите за парк Беласица? Казвам ги нещата, които са свършени по времето на ГЕРБ. Вие ми кажете, по времето на Орешарски се разпределиха едни 580 милиона. Колко лева дойдоха в Петрич? Колко лева? Нито един. Ама чакай. Нито един. Да, и? Нормално е, когато кмета е от ГЕРБ, правителството да помага. Никой не го отрича. Преди това кмета не беше от ГЕРБ. Беше от реформата. Не беше. И? Финални думи. Вие също свърши доста работа. Не дайте да си мислите, че само вие финални думи от вас. Чухме, господин Танев, финални думи от вас, защото вече пресрочихме времето за дебата. Какво да ви кажа? Вашето послание да защитите хората да подкрепят генерал Радев. Да го подкрепят, защото това ще бъде единствения коректив на правителството на Бойко Борисов. Това го смятате за основно предимство? Човек, който... Разбира се, това е основно и най-важно в момента. Човек, който когато е нужно, ще каже не, ще тропне по масата. Човек, който, както ви казах, няма да бъде послушко на нито един партиен лидер. Да, ма не това беше отношението на вашата кандидат за вице-президент към него. Да. Значи беше ясен. Не е ясен. Тя просто му каза, че зад него застава цялата партия БСП. Не да внимава. Да внимава, за да ни излъже надеждите на нашите членове. Аз искам да кажа... Финално изречение, защото вече... Добре, няма проблем. Значи искам да кажа защо избирателите трябва да избират нашата кандидат-президентска двойка. Първо, госпожа Цачева в момента стои на второто стъпало в държавата. След президентската институция, председател на Народното събрание. Правомощията на президента и това, което госпожа Цачева е вършила през тези 2 мандата като председател на Народното събрание, се препокриват в рамките на около 70%. В България няма друг по-такъв юрист, който да е успял да накара 2 парламента да се обединят в взимането на едни решения, свързани с важните решения за държавата. Така че аз не виждам какво по-естествено има от това един човек, който 2 мандата е изпълнявал 70% от тази дейност и е в час с нея перфектно и е всявал респект във всички, в цялото Народно събрание, просто да мине на следващото поред стъпало. И другото, извинявайте, и другото, тандема с господин Пламен Манушев, вице-адмирал Манушев. Неочаквано добра комбинация. Ама не неочаквано. Вижте, значи той е бил командир на военноморските сили. Бил е заместник командир на армията на България.
един перфектен специалист в областта на сигурността и отбраната. Двете функции, които би трябвало да изпълнява президентската институция, се допълват перфектно. Какво по-добро от това? И другото, всички знаем, че баба Ванга беше казала на времето. Какво е казала? Казала е, че когато дойде на президент, когато стане една руса жена, България ще тръгне да се оправя. И това го знаят петричани. Аз ще кажа само да се гласува против статуквото. Добре, финално изречение от мен, ще си позволя да завърша шеговито. С една дума, ако БСП спечелят тези избори, ще набиват канчето на този премиер, сега действащи. Така ли да разбираме? Надявам се, нали обеща да подаде оставка? Ако спечели госпожа Цачева, какво ни следва? Следва стабилизиране, още по-добро стабилизиране на държавата. Ние в момента излизаме от спиралата, в която вие ни вкарахте. Може да ни вкарате отново. Не съм съгласна. Хората виждат, че това не е възможно. Усеща се настроението на хората в ГЕРБ и аз мисля, че вие сте оплашени. В момента безработицата е 8%. Че в момента са изплатени всички стари задължения, натрупани от времето на Костов и от времето на... Хората усещат нещата. Не е важно да четат доклади напудрени, много ви моля. Така, имахте един час. Искам да благодаря и на вас, госпожо Атанасова, и на вас, господин Танев, че уважихте този дебат. Аз съм сигурен, че петричани са си направили своите изводи от този дебат. Целта беше да покажем, че лидерите, въпреки своите противоречия, все пак са загрижени за тази страна в лицето на БСП и на ГЕРБ. Благодаря ви, че спазихте добрия политически тон. Разбира се, ние няма какво да делиме. Въпросът е да убедим хората в това, че номер 17 е правилният избор. Така и вашата позиция. Гласувайте с номер 13. Благодаря ви за този дебат. Надявам се да сме били полезни на петричката общественост. Сега ще си припомним една хубава песен Dirty Dancing и след това в студиото ни гостува обичаната и популярна актриса в цяла България Слава Рачева. Така, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. Казвам добър вечер на популярната и обичана от цяла България актриса Слава Рачева. Добър вечер на вас, на всички от Петрич, малки и големи, с които се познаваме много отдавна. Тези, с които казаха, че са израснали с моя глас и с нашия герой, Педе човек лакът брада. На всички от Петрич радвам се да кажа: аз дойдох с голямо удоволствие и с голяма обич при вас, зрителите на гласът на Петрич. Госпожо Рачева, изключителен жест от ваша страна. Наш екип на предаването доцени това, което сте направили през годините. Аз съм сигурен, че и петричани, и целият български народ цени това, което сте направили за тях. Поколения българи са израснали с приказките и песните на Педия човек. Аз ще помоля колегите сега да имат готовност да припомниме тази много хубава песен на Педия човек и след това ще се върнем тук в студиото. Колеги, имайте готовност да го излъчиме. Така, това е гласът на Петрич. Аз съм Радостин Любенов. Припомнихме на уважаемите зрители Педия човек. Да започнем от тук. Вие от 2 дена сте в Петрич. Да. Какво впечатление ви направи града? Града е станал много хубав, много приветлив. Аз съм изненадана преди 12 години. Сега Петрич е много нов, свеж и младеещ град.
Това ви такова впечатление? Такова впечатление. Това е хубаво като констатация, която правите. Да, и срещате ми с много хора в Петрич. Може би това ще ви изненада, но аз наистина се срещнах с много хора, които са много добре разположени към това, че имат телевизия, че могат да общуват с много ваши гости, които им показвате, и че се гордеят със своя град. Да покажем куклата, с която поколения българи са израснали. Да, ще я покажем непременно. Аз само искам да кажа, че преди 55 години тази кукла за пръв път се появи на екрана на единствената телевизия тогава в България с думите: "Добър вечер, Чичко Филипов! Добър вечер, мили деца! А сега аз казвам добър вечер на порасналите и на малките деца на Петрич." Така, аз съм сигурен, че сега провокираме интерес сред зрителите. Как се зароди идеята за Петия човек лакът брега? На кой е тази идея? Вероятно това е идеята на всички редактори в детската редакция на телевизията. Тогава се създаде. По времето на Леда Милева ли беше това? Не, много по-отдавна. С началото на телевизията започвайки, искаха да направят едно детско предаване и съвсем случайно, това беше моя шанс, когато дойдоха да потърсят малък мъж. Аз в театър казах, че аз съм малкия мъж, защото играя всички мъжки роли, момчешки. По-точно, те казаха: "Я да видим как изглеждате." Аз тогава не бях, малко по-височка бях, но той каза: "Ставате." И какво беше моето очудване, когато разбрах за какво ставам? Да седна до краката на Чичко Филипов под масата, за да разказвам приказките, с които започнаха предаванията на Българската национална телевизия, и то "Лека нощ, деца." И така, колко? Почти 40-50 години? 55. Колко поколения са това? 4-5 поколения българи? Според мен е 5. 5 поколения. Да. Сега момента да ни кажеш една интересна история около това предаване. Аз съм сигурен, че имал някакви на ръба инфарктни предавания. Разбира се, тогава беше всичко на живо. Аз трябваше да бъда малко по-рано. Предаваше се от телевизионната кула. Тогава беше единственото студио. И много трудно се отиваше до там. А за да бъдеш на време, трябваше да си употребяват всякакви средства, за да може да се стигне до там. Сега не е като голяма София с всички възможни средства транспортни. Даже съм молила и милиционерски патрул да ме закара до там, за да бъда на време. Приказката ми се даваше тогава. Единственото нещо, което беше плюс за мене, че аз можех да я прочета предварително и да почна да я разказвам. За което Чичко Филипов тогава, който вече не е сред нас, много ми завиждаше. Но беше наживо. След това се повтаряха много и много други случки, да не би да влезе в камера, да не влезе да се видя, как да скриеме куклата, как да партнираме с живите актьори, защото пък тогавашният режисьор Асен Траянов започна да прави сериал с приказките на Петя човек, които започваха с думите: "А сега ще ви разкажа", и завършваха: "А какво ще стане по-нататък, ще научите при следващата ни среща." Госпожо Рачева, коя ви е? Сигурен съм, че имате любима приказка. Любими са всички приказки, които могат да стигнат всички до децата. Всички са ви еднакво близки? Близки са ми, защото аз разказвах преди всичко и така започнахме и така завършихме с българските народни приказки, които са едно неоценимо, огромно богатство, което може да радва и до ден днешен и малки, и големи. И големи. Сега ще няма как, ще засегнем една болна тема за това, че вие сте една емблема на националната телевизия, не само вие, и Чичко Филип, и много други кадри на БНТ. Кога се празнуваше 55 годишната на БНТ? Миналата ли? Миналата година. Миналата година. Да. Останах впечатление, че някакси се отби номера с тази годишнина на БНТ. Няма да го коментираме това. Аз друго искам да засегнем болна тема. Чувствате ли се вие заслужили артисти, някакси ценени от държавниците? Винаги съм казвала и продължавам да казвам, независимо от това как се празнува и кое се празнува и колко аз взимам участие в тези празници, че моята огромна награда, подчертавам,
и съвсем не е случайно това, че подчертавам, е любовта, вниманието и спомена у всички наши зрители. Благодаря ви за това, благодаря и на всички, благодаря и на всички зрители от град Петрич. Да сте живи и здрави. За мен това е най-ценното, което съм получила като награда в моя живот. През годините, когато сте били на десетки хиляди представления, това ли е извода? Българската публика е благодарна публика? Българската публика е благодарна публика и с тези хора, които продължавам да се срещам, и всеки казва: аз пораснах с вашия глас, за мен е най-голямата награда. Да, аз сега ще помоля колегите да имат готовност. Попитахме петричани дали си спомнят за педия човек, Лакар Бреда. Между другото има интересни отговори. Призовавам ви и вие да чуете тази анкета. С удоволствие. Моля, колеги, видео. Ни гостува една известна актриса. Говори ли ви Слава Рачева името нещо? Това голяма бреда там, Лакар Бредата, не? За нея. Педия човек, Лакар Бреда. За нея, да. Тя ще ни гостува тази вечер. И какво? Така. Какво си спомняте? Спомням се добре, тя е една от известните такива актриси. Мога да се каже, говори някъде. Спомням се, добри чувствам към нея. Поколения българи са израснали с нейните песни и приказки. Да, и по радиото, и по телевизията. Слушал съм я, гледал съм я. Как си обяснявате, че ние българите не си уважаваме големите артисти? Това си до човека. Който си уважава, аз уважавам и се възхищавам. Какво да ви кажа? Тя е много добра. И хубав човек. Друго не мога да кажа. Добре, благодаря. И спомняте ми се много такива. Много малко са като нея вече. Да, тя е много добър професионалист и е много интересна и гледана. Въпросът ми е само един. Защо държавниците не си ценят известните и популярни артисти? Би трябвало да ги ценят, защото те носят духовността в себе си и децата са тези, които ще се зареждат положително от тях. Държавниците гледат само за себе си. Те не мислят за народа, да не говорим за артисти, за култура и така нататък. Те мислят само за себе си, а още нещо, ако има за приватизиране, да го опукат и това е. Си ни гостува най-известна актриса Слава Рачева. Говори ли ви нещо? Не. Слава Рачева, педия човек. Да. Въпросът е следния. Защо държавниците в тази държава не си ценят големите артисти? Кое ценят нашите държавници в момента? Има ли някого кого да ценят? Така, от тази анкета си правим две изводи. Всички помнят педия човек. За което благодаря. Така, и с най-добри чувства към вас. И тъжите констатации, че управниците последна грижа им е културата. Така, бих казала, че винаги държавниците имат много важни дела и това отделните случаи не са най-показателното за това. Тия държавни дела ги виждаме, че всеки ден има акции на прокуратурата. Това са техните държави. Така, в един момент искам да кажа, за да бъда точна и честна и почтенна, че аз също съм награждавана, имам орден Кирил и Методий Гърлие, преди това втора степен и така нататък, ордени, награди, но аз пак се връщам на моята първа мисъл и на моето първо усещане, че най-ценна е любовта на публиката, за която благодаря. Да, разбрахме ви сега. Много интересен въпрос ще ви задам. Живееме в едно интернет поколение. Така. Децата, има ли връзка с куклата или не? Отчуждението? Тези деца, които нямат телевизионен образ. Съвременното поколение деца имат ли това детство, на което ние сме се радвали в сравнение с сега? Цялото детство е така подчинено на времето, в което живеят, а не каквото сме имали ние. Защото ние не сме имали всичко. Тоест, аз не съм имала това, което вие сте имали, и вие, и децата не са имали това. Но, да бъдем точни, децата растат в това време, в което им се предлага от всичко околно и не могат да останат извънредно от тях. Въпросът е на родителите да бъдат внимателни и да сложат една нормална преграда,
за това, което е непрекъснато попадането на техните деца в виртуалното пространство. И така да упражняват някакъв контрол, а не толкова контрол, колкото загриженост, за това децата да не бъдат до край привлечени само от това, да загубят много голяма част от своята емоционалност и да се интересуват и от живия говор, от живото слово, от театъра преди всичко, от литературата, от това, а не всичко, което се получава на готово в виртуалното пространство. Да не се лишават от социалните контакти. Най-вече, защото децата стават агресивни. Те престават да слушат гласа си, престават да общуват с приятелите си, с родителите си престават да общуват, защото грижата на родителите е не само да ги попитаме какво са яли и дали са ходили на училище и какви оценки са получили, а да бъдат до тях, за да могат децата да споделят, което е много важно. Сега, аз съм сигурен, че петричани се интересуват и любопитстват. Къде можем да ви гледаме? Вие, доколкото знам, сте пенсионер сега, Да, аз не играя в представления. На времето гостувах даже в Петрич с едни представления, които играехме и представяхме, но вече съм се оттеглила в почивка и само от време на време отивам на срещи с деца, там можем да се видим, да разкаже някаква приказка или гостувайки в различни телевизии, както сега съм ваш гост. Да, това е страхотен жест от ваша страна. Финални думи към петричани. Ще се насладиме ли скоро на ваша постановка? Тук управата в този град да ви поканат да зарадват децата на Петрич. Това е вече въпрос, който ще го решават след изборите. Сега имаме много важна задача всички. Аз имам едно обращение такова към всички граждани, към всички хора, които живеят в България. Ние сме свободолюбив народ, обичаме свободата. Нека да се възползваме от тази свобода, която ни се дава. Да гласуваме и да избираме това, което желаем. Успех на всички и използвам случая да поздравя всички ваши зрители с отминалия празник на народните будители, защото това е един много ценен и важен празник. Аз за това ви покажа. Да, за деня на будите, такива хора като вас са будители. И освен това да пожелая на всички здрави и хубави дни и много хубави празници, които се задават, като Коледа и Нова година, да бъдете живи и здрави и всичко хубаво. И както казвам аз, до нови срещи, мили приятели! Да, за финала ще се възползваме от вашите услуги, от вашия късмет. Тази вечер госпожа Рачева ще донесе късмет на тези, които са лайкнали страницата ни във Фейсбук. Подчертавам, че в томболата, която тази вечер организираме, съм включил само жителите от Петрич, които са лайкнали страницата ни във Фейсбук. Те са някъде около 20-тина, а пък в следващото издание на преданото Гласът на Петрич ще включим и тези от страната, които са лайкнали страницата ни във Фейсбук. Аз ще помоля колегите оператори да дойдат тук в студиото. Това е телевизора, който ще спечели тази вечер един от редовните зрители на предаването Гласът на Петрич. Ето за това става въпрос, уважаеми зрители. Цветен 32-инчов телевизор. Сега госпожа Рачева ще донесе късмет на един от зрителите на предаването Гласът на Петрич. Ето, тук джуркайте сега. Така, аз искам искам да пожелая успех на всички, късмет на всички, а това е едно. Само ми е молбата да джуркате и да погледнете настрани, за да няма шменти капели. Добре, няма. Така. Няма. И ще го покажем с 5 човек заедно. Добре. Ето това е името. Да го прочета. Соня Каратасева. Така. Да е жива и здрава, честито. Да покажем аз ще помоля оператора да покаже, за да няма шменти капели. Соня Каратасева от Петрич. Екипа на предаването ще издириме и другата седмица в предаването Гласът на Петрич ще връчиме въпросната награда. Уважаеми зрители, не трябва да се отчаивате, защото в следващото издание на предаването Гласът на Петрич ще връчиме още един телевизор. Всички, които са лайкнали страницата ни във Фейсбук. Така че продължавайте. Тези, които не са лайкнали страницата ни във Фейсбук, Гласът на Петрич, имат шанс другата седмица ще спечелят още един телевизор. И късмет на всички.
Тогава ще включиме вече и тези, които са лайкнали страници на Фейсбук и в останата част от страната. Благодаря ви, госпожо Рачева, за това участие. Страхотен жест от ваша страна. Надявам се пак да се срещаме. С удоволствие всички да сме живи и здрави, за да можем пак да се срещнем, както го пожелахме вече. До нови срещи. Така, уважаеми зрители, сега е време, следват новините по телевизия БАЦ. Благодаря ви, че и тази вечер ни гледахте. Страхотен жест от ваша страна. Сега от името на екипа на предаването ви желая една хубава и спокойна вечер.